Това започва да се получава като много хубава традиция, така че айде пак да пробваме. Напишете си точния резултат, да видим дали някой ще си дублира успеха от мача с Саутхемптън. Мача днес с Брайтън, въпреки че е от дома, ще е малко по-труден. Те са с една идея по-бързи от Саутхемптън и доста повече си реализират според мен попаденията. По-напред са от нас леко в класирането и без да съм негативен или каквото и да било, това е моето предсказание. Или моя prediction. За жалост мисля, че ще го загубим този матч. Просто ще успеят да си вкарат положенията и ще надиграят. Това е. Напишете и вашия, нека да видим и силно се надявам да не съм прав и да бием, защото всяка точка не трябва, всичките 3 точки страшно много не трябва, за да може да сме доста по-нагоре, където му приляга на нашия отбор. Като отбори като име, не като моментно представяне, но така, напишете резултата да видим кой ще познае точния резултат за матча днес в 4.